Давай, давай. Добър ден. Добър ден. Значи вътре в църквата може да правите снимки без светкарици. Ако желаете, елате тук да ви кажа какви са снимки, знаете къде сте били. Това е църквата Света Богородица. Тя е била част от манастира Свети Архангел Михаил. Той е действал от 1220 до около 1410 и е бил изоставен 20 на години след османското нашествие по тия земи. Тази църква, в която се намираме, е датирана от 1360 година. Тя е изградена с пари дарени от цар Иван Александър. Входът е бил там, където е балкончето, а отвора, през който се влиза днес, е пробит по-късно от френски учени, които влезли да изследват стенописите. Монасите са влизали по дървена пътека, която е заобикаляла скалата от външната страна, но сега от нея са останали само улеите, в които са били дървените гради. Сега в тях има поставени релси, държащи на балкончето. От лявата страна на входа е изобразен дарителя на църквата, цар Иван Александър. Тук е била втората му жена Теодора. Те държат скалата, където се намираме в момента, и я поднасят на Света Богородица. През 1979 година манастира е обявен за един от 9 обекта на ЮНЕСКО в България заради стенописите. Те са запазени основно по тавана, могат да се разгледат, ако се стои с лице към олтара.
Ето, например, тук е Юда, който връща 50 сребърника, след което отива и се обесва в лицеманската градина. Тук с червената дреха е Пилат Понтийски, който се умива ръцете. Това е сцената, на която тълпата поставя на главата на Христос, да не се тръгне вместо корона, за да му се подиграе, че е като цар. Над него не може да има пръста, пътят на Голгота. Христос, който е свалил от главата, и се това част, която не се преди да пада на малко по-добре, защото не променя да се е целувката на Юда, с която той предава Христос на войниците. Това е тайната вечеря, която в тази църква е рисувана около 130 години преди тайната вечеря на Леонардо да Винчи в Милано. Това е преображението на Христос в планината Табор. Той е изобразен облят от Таборската светлина. От двете му страни са пророците Илия и Моисей, а отдолу учениците му Петър, Яков и Йоан. През 1983 на 5-6 места са поставени стъклени маркери, които показват, че от тогава не е имало разцепване на скалата. Тук долу е бил Параклиса, свети Герасим Йордански. 4 улея, издълбани в пода му, са от гърбите, които са стърчали извън скалата и са поддържали пътеката, по която са влизали монасите. Може да слезете долу, безопасно е. Там са изобразени сцени от житието на свети Герасим, който според легендата за него излекува лапата на един лъв. От благодарност лъва му позволява да доязди и това от среща на западната стена е нарисуван как яздейки лъва с група придомолци отива на поклонение в Иерусалим. Там, ако се застане в ъгъла с гръб към вътрешната стена, на тавана се вижда сцената с излекуването лапата на лъва. През 80-те години горе върху скалата е изградена хидроизолация, за да не може влагата да се просмуква и да унищожава стенописите, а те са покрити с специален консервационен лак и са заздравени краищата им, за да не се изронват. Там е благовещение, Архангел Гаврил. Имаш бланката. Някакви грамотолки бяха, да не знам. Да. Това е много лошо, ако въркаш тази за да помислиш за японец. Тя не се знае 200. Той с нас да е говорил дали ни искаме да нас снима или не. Какво прави за снимки? Колко метра е до това? Вижте, това е 1948 година. Асен Василев. Е правил Василиев. Цимента. Да. Ето е тук. Това е високо надолу. Венци, тук е работата. Я дай на бънджи да скочим от тук. Не знам на кой, ама не е за гледане много надолу. 40 метра. Много за стояние така. Там имам на едно островче една снимка с две колежки. Как приплувахме до там и се върнахме обратно, не знам. Голяма авантюризъм там. Чакай бе, къде казва това дето Галю Билечо и той? Не тук ли билет? На Иванските ли? Аз мисля, че на Крушунските маси. Не на Крушунските. На Иванските ли е било? На Иванските. И то водопади, тук няма водопади. На Крушуна няма такива скъби.
Ти само вода Че скача. от някъде каза, като и на... Както вика са ничи са горе, аз вика съм долу и отгоре как пада една змия. И аз за ти казах няма да викам. Айде сега, ти не трябваш да го казваш. Може би вече То бяхме тя вече надолу. сезона и мина. Да, ама не се знае. Като ми каза, Аз до тук казвам, Че той тук има змия и се падне на главата ти една. че гарва на око ни вади. Много сериозно изказване беше. Нямаш как да го кажа. Абе някъде тук май. чист въздух.